Значи ние имаме такива общи изисквания, но имаме вътрешно и свобода. А като стане само, ако погледнем върху нашата програма, балансираме. Знае се, един студент трябва да има 2 курса по материална култура, 3 курса по такава култура, цивилизация, общо казано, на английски, да, или литературни курсове и отделно автори. Но до там свършва, ни свършват така общите, да, изисквания, и ние лично си подбираме. Преподавателя сам си подбира тема и имаме винаги някой от нас предава, или всеки предава различно ниво на гръцки или различно ниво на латински, и гледаме на 2-3 години така да имаме, да, баланс. Херодот и Платон и Софокъл и Еврипид да са на сцената, но не се преподават всяка година и не се, няма това едно и също повтаряне. Така че имаме голям избор и за тези по въпрос на учебната програма, която е Syllabus, ние имаме пълна свобода да решим какво влиза в нашата учебна програма. Например, всички предаваме класическа митология, огромни класове, между 250-300 студента в тях. И всеки един от нас на 2-3 години му идва ред да преподава този клас. Свършим ръсната работа. С това си изкарваме заплатата. Като дойде, с това си изкарваме. Той има 200 студенти в този курс. Той попълва този класическа митология и попълва един от тези liberal studies requirements. То трябва да се пише. Има определено, трябва да пишат студентите 3000 думи. Ние трябва, това всичко се... Така че попълват, аз, например, ни веднъж ми се падна така, че имах 8 футболни играча в един и същи курс и беше им трудно и на тях, и на мен, да завършат курса. Завършиха курса. 3000 думи, това колко страници са? 3000 думи зависи... 7-8 страници някъде. Добре, например, ти, когато последния път говори този курс, как го преподаваш? Mm-hmm. Например, чрез едно произведение, като да речем метаморфози или... Има голям... Има различни учебници, които съдържат отбор всичките митове с откъси от оригиналните произведения, с много развита онлайн... част от учебника, и аз им давам задача да прочитат какво е в главата с определенията и първите извори в превод. И в лекция аз, моята задача е да им обясня, да, значението, какво значи, да им покажа как да работят с този материал. Например, мита за рождението на Склепи. Много интересен. То всички ти, кой няма, не, кой мит не е интересен. Ама взимаш такъв мит и им обясняваш как може да го четат, какво може да научат от тях, и след това ги изпращаш да напишат пейпер, да си вземат мит и те да направят така. Така че има много директен контакт по този начин. Така че изворите много се наблягат. И също така методика и теория. Но методика и теория са... Моето задължение е да въведа студентите и да ги науча как да мислят. И тяхното задължение е да го приложат това. Ние нямаме упражнения, например, в лекциите. Да, нямаме. А какво означава да ги учиш да мислят? Как да работят по този материал, като го прочитат, че
целта да прочитат, като прочитат мита, е не да ми кажат, че бащата и майката на Асклепис, Аполо и Корони, сами да ми кажат какво е значението, какво може да научиме, защо е точно Аполо, защо е Коронис и защо Асклепи и защо Асклепи станал божество на медицината, ми не да кажем поет или такъв пророк или какво ли не друго. И просто да им покажем и вече, разбира се, това как се казва, gender studies... Изследвания на пола. Изследвания на пола и наротология. Всичко правим. С удивление наскоро, извинявам се, че те прекъсвам, да учих, че прочутия дял Philosophy of Mind на български преде като философия на съзнанието. Нали? Философия на съзнанието. Наистина ме разби това. Пълен абсурд. Това се променя, това съзнанието, да. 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 И това са тези голямите лекции. Сега ние пак се бориме за оцеляване, защото, например, хуманитарните департаменти се борят за оцеляване. Защото ние в очите на университета сме преподаватели. Нашето качество е като преподаватели, не като изследователи. Защо? Не защото имаме сериозна изследователска дейност, ами защото не носиме пари на университета. Така както тези в точните науки носят пари. И защото, например, един биолог, ако вземе грант, някаква, как се казва, грант? Стипендия. Той като се апликира, всъщност университетът те апликира за такава стипендия и университета, зависи от университета да е, слага най-малко 100%. Например, ти, ако ти трябват 300 000 долара да направиш някаква програма, някакъв експеримент. Университетът те кара, там по калкулации, по формули, да се апликира за 600 000 долара. Половината отиват, другите 300 000 отиват директно в университет. Да. И това зависи нашия университет, на малката. Университети като Харвард, например, имат... искат 3-4 пъти повече. Това се казва overhead. И те носят, те всъщност са ценните научни изследователи в очите на университета, защото това пак, парите са свързани много директно с знанието на в тези системи, които аз познавам, което наистина обесценява знанието страхотно. Обесценява знанието страхотно. Интересното е, че студентите все още са много жадни за хуманитарните науки. Особено с първи студенти, които са за първо поколение в университет. Голяма държава, много имигранти, има много... Просто има много по-голям много по-голямо обилие, много по-голяма нужда от университети и от студенти. И студентите идват ентусиазирани. И аз години наред бях така, дето ние работиме, например, всичките студенти, които искат да учат класическа филология, имат един преподавател, който те се срещат веднъж, най-малко веднъж на семестъра и заедно определят какви класове студентът ще вземе следващия семестър. И обикновено в началото на предходния семестър ние обявяваме какви класове ще преподаваме следващия семестър. И те има такава една обща матрица, но темите са ни различни и ние си сами си определяме темите, в зависимост пак от кое не сме преподавали от толкова години.
всичките класове, курсове, които сме разработили, те са на книги, са публикувани и ние сме задължени веднъж на всеки 5 години да преподаваме всеки един курс, който сме сложили на книгите. Но не трябва да ги преподаваме. Не са едни и същи, не са по едно също време. Така че има голямо разнообразие в това, което може да направим. И силабъса ни е различен. Например, аз, когато предавам класическа митология, моята учебна програма е различна от другите колеги, в зависимост от това, което аз искам да наблегна. Не работим по една и съща учебна програма. Което става дума за професори. Сега при нас много и от graduate студентите преподават. И за тях има определена учебна програма. Всеки професор, един професор е, така, е, контролира студенти, които, например, класическа митология се преподава също така. Има винаги един професор, дето има голяма лекция и имаме 10 или магистърски, или докторски студенти, които преподават по-малки секции, по 50 човека. И техните учебни програми са определени съдни също. Професори. И те всичките превърват по една и съща учебна програма. Тоест това е един вид асистент на професора. До някаква степен. До някаква степен, макар че те са независими. Наистина, те си преподават, те оценяват, те работят с студентите. Ние веднъж на семестър отиваме да слушаме една лекция, кое как върви. Има разлика, има огромна разлика в качеството. Е, разбира се. Но така се и учат студентите. Така че студент като завърши, искам да кажа, магистърски студент като завърши, той вече е преподавал. И нашите студенти, магистърски и докторантски, винаги имат педагогически курс и практикуват всеки семестър. Те така се изкарват всъщност заплатата, за да могат да се покрият техните такси за курсове. Така че има и двете. Има и регулация, има и свобода. Интересното, което аз всъщност не очаквах да види в немската система на образование, защото в моята, така, аз както съм си обяснила нещата и както съм разбрала от основата на моето образование, че немската система е много по-структурирана, например, както на британската система. И аз доста се изненадах, че всъщност не е така. Немската система, може би преди 10 години, преминала на такава кластерова система, дето, така, много общо казано, студента му трябва 3 класа, от 3 курса от тази дисциплина, и 4 курса от тази дисциплина. И студента си избира сам, си решава кога, къде. Няма такава последователност. Студентите нямат такива лични адвайзери, съветници, академични съветници, както в нашата система. И има огромен парадокс, че студент, например, дори студентите не са задължени да посещават лекции. И дори студентът не е задължен да вземе на края на курса, да вземе изпит или да предаде някакъв реферат. Ами докато завърши, докато е в системата на университета, студентът може да се запише за един клас, ама да кажем 3 или 4 години по-надалече, той може нещо да се свърже с който който професор е на това място по това време, да му даде или изпит, или да напише реферат. Много е разводнена системата, не работи. Аз съм много наистина изненадана от липсата на такъв, на някаква, наистина, на систематичен... Те са стигнали до другата края. Да, те са съвсем... Не работи, те го осъзнават. Не работи, те го осъзнават.
Ам,